как е? SMS Gate. Все е важен въпрос. Господин Борисов, честития новия министър на образованието, който беше избран по изключително интересен начин, с негласната подкрепа на стария Златен пръст и ДПС. Така, те не гласуваха, за да осигурят кворум, достатъчно мнозинство, 109 души. Няма значение. Честито. Правителството остава. Искам да ви попитам по повод статията в Шпигел, дали имахте шанс да прочетете, за всичко, което се случва последните години, свързано с господин Пеевски, за когото ние не говорим. Искам да ви попитам, когато четете неговите медии, потребявате от неговите бизнеси, ваши или как да ги нарека общи на всички, Шпигел интересно значи огледало на немски. Искам да ви попитам, започнахте ли да виждате в огледалото, когато се погледнете Пеевски? Благодаря ви. Категорично мога да кажа, че не е верно. Категорично. И с цялата си отговорност на това, което казвам. И ще ви дам един много конкретен пример. Само в последната една година от борбата с контрабандата и корупцията в бюджета сме вкарали 2 милиарда 845 милиона повече от 2014 година. Само за януари месец сега са над 1 милиард 150 милиона повече събрани приходи в държавата.